Помощ при проблеми с черния дроб. Омазняване, алкохолно натоварване, медикаментозно натоварване, прикарани болести, хепатит или жълтеница, цироза и много други. 80% от хората имат проблеми с черния си дроб. 15% имат такива, но не знаят за тях, защото проблемите с черния дроб могат да доведат и до други здравословни проблеми, от които страдат 95% от хората. Висока захар, високо кръвно налягане, висока пикочна киселина, висок холестерол, високи триглицериди, наднормено тегло, бъбречни и сърдечни проблеми и много други. Следователно, ако успеем да разрешим проблемите с черният си дроб, имаме огромен шанс да разрешим и всички други проблеми. Съществуват, разбира се, изключителни природни, ефективни, бързо действащи и изцяло щадящи организма методи, с които може да опитате да изчистите цялостно организмът си, да изчистите черния дроб, да възстановите напълно функциите му и да си помогнете невероятно много при абсолютно всякакви проблеми, свързани с него. А за да опитате да направите всичко това, ще ви покажа един от най-ефективните. Лечебен сироп от люцерна, лечебен сироп от бял трън и лечебен сироп от артишок. Пиете ги сутрин и вечер на гладно, през 5 минутки един от друг. И забравих да спомена, останалите 5% отдавна са ни клиенти. Успех!